Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Наближава нова година и по този случай реших да направя едно ново ястие, което смятам, че ще ви хареса. Какво ще ни бъде необходимо за тази рецепта? Това, разбира се, ще бъде свинско филе, което виждате тук, хляб, това са основните продукти, след което моркови, тук има лук, краве масло, чесън, гъби, сладки картофи. Може да замените картофите с някакъв друг зеленчук. Ще ни трябва също олио, ще ни трябва чесън, едра сол, ситна сол, червен пипер, черен пипер. Длъжен съм да кажа, че това ястие, което ще приготвя, беше инспирирано от едно друго ястие на канала Ями Ями, в което Лиза направи едно пиле пълнено с хляб. Просто аз реших да направя модификация с свинско месо и смятам, че ще се получи много добре. Като начало трябва да изчистим зеленчуците. Скъпи приятели, че месото беше доста и затова отрязах едно парче от него, намалих го, това е малко повече от килограм. И сега трябва да направим в него прорези, не додолу. Така вижте, като го срежа, да остане така, че да се държи. И правиме прорези през сантиметър и половина. Да се получи едно такова ветрило. Сега е момента, в който трябва да посолим месото. Посоляваме. Слагаме и черен пипер. Така, следващото нещо, което трябва да направим, е да приготвим хляба, който ще сложим така в тези прорези. И затова ще нарежем на по-малки филийки. Да речем такава големина. Във всяко ребро трябва да има парченце хляб. Така наредихме филийките хляб в разрезите, които направихме, след което вадим всяка филийка хляб. Взимаме малко чесън, намазваме отгоре. Също така слагаме и масло. И я връщаме там, където е била. Ако искате, мъжете от двете страни, ако искате, мъжете само от едната. Сега, скъпи приятели, слагаме на дъното на тавата малко олио и с една силиконова шпакла разнасяме олиото навсякъде. Предпочитам да сложа хартия, защото по-лесно става с хартия. Следващото нещо, което трябва да направим, там където ще бъде месото, отново да наредим хляб. Може тези парчета, които са останали от филийките, да се наредат като пъзел. Който хляб, скъпи приятели, също ще намажем с чесън и масло. На всяко парченце да има по-малко масло. Маслото ще се разтопи и ще отиде навсякъде, не се притеснявайте, не е нужно да го размазвате. Слагаме месото върху хляба. Така, ако искате, може където ви се струва, че има нужда, да намажете малко с масълце. Да се получи нещо такова. Стана месото доста голямо, остана малко място за зеленчуците, но аз няма да се откажа.
След което трябва да посолим зеленчуците с ситна сол, малко черен пипер и в последствие ще добавим и още малко червен пипер, но по време на печенето. На месото отгоре ще сложим едра сол, едра морска сол. Гъбите много обичат масло. Ще им сложа, въпреки че те ще поемат малка част от него, ще сложа на гъбите масълце. И накрая поливам с малко олио зеленчуците. Така, следващото нещо, което трябва да направим, е да приготвим бульона. Така, в тази купа има едно бульонче, както ви показах, пилешко, а вие бульончета, каквито си пожелаете, може да ползвате. Разтваряте в гореща вода бульона и с разтворения бульон леко поливаме месото и хляба, разбира се, да могат да попият бульон и да стане по-сочно. Ястието ще печем на 180-200 градуса, всеки си познава фурната, ще прецени. 180-200 градуса между 2 и 3 часа. Като от време на време ще вадиме тавата отвън и ще поливаме с бульона, който сега приготвихме. Добре е да не печете на вентилатор, а на обикновено само нагряване и печката трябва да бъде предварително загрята. Ето, скъпи приятели, след 40 минути печене, как изглежда нашето ястие. Сега трябва да го полеем отново. Хляба е почнал вече да се препича. Отдолу също. И ще полеем и зеленчуците, да бъдат по-сочни, да не се изсушават. Връщаме ястието отново във фурната. Скъпи приятели, това е месото след час и половина. Нашето ястие как изглежда? Мисля, че изглежда много добре. Ще го изпеча още половин час, за да бъде изцяло готово. Това, скъпи приятели, мисля, че последното вадене на тавата от фурната. Има още малко сосче, но въпреки всичко ще полея още малко хляба отгоре и зеленчуците, след което ще сложа червен пипер навсякъде за цвят и за по-добър вкус, след което ще допечеме ястието още 10-15 минути на 200 градуса. Ето, скъпи приятели, извадихме нашето ястие от фурната. Вижте колко добре изглежда, как всичко добре се е изпекло. Сега ще изчакаме малко да изстине и ще извадим в една чиния да направим презентация. И така, скъпи приятели, настъпи дългоочаквания момент на презентацията. Сега ще си отрежем от нашето месце и ще го опитаме. Така, това, което виждате, е месото, хляба. Вижте колко добре се опекло. Ето тук ще сложим още една парченце от хляба. Ще сложим. След което ще сложим и от зеленчуците. Дойде многоочаквания момент на дегустация. Първо ще опитам от този сладък картоф. Идеално опечен, без грешка. Сега е време на гъбката. И тя се опеква страхотно. Чесъна също се опека. Искам да опитам от хляба. Вижте, погледнете за какво става дума. Хляб с масло, чесън и този сос от месото. Невероятно вкусно. Сега да опитаме от месото. Ето го отдолу, отгоре. Много вкусно. Ако ви е харесал филма, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!